Дами и господа, представя ви най-известният македонски певец Тоше Проески! Здрасти, радост е да видя. Драго ми е да как си? Отлично, отлично. Добре, от Македония ли идваш? Не, дойдем от Лондон, без на преговори с MTV за Лондон, разбирам, аз разбирам, се затрудявам, ще ти кажа, да? Дойдем от Лондон, значи бев на преговори с MTV за малко по-широка кариера, тоа што го работам, се уште се е неизвестно, не се знае уште. Планот и принципот на кој би бил јас атрактивен таму, се уште не се знае. А възможно ли е певец от Македония да пробие в MTV? Како не е? Секој квалитет е възможно да биде прифатен от по-широката маса на луѓе. Музиката дефинитивно нема граници, без разлика човек от која држава доаѓа. Може да биде слободно прифатен от луѓето. А не е ли прекалено балканска нашата музика? Не е ли прекалено, как да кажа, конкретно за тоя регион, свързана прекалено с Балканите? Па, вързана е, абсолютно. Аз ке видам еден от представниците. Значи има много луѓе кои се успешни, много луѓе во областта на музиката, без разлика дали се пеачи или не. Значи, има луѓе кои се многу успешни, а го представуваат целиот Балкан. Мене ќе ми биде чест тоа што ќе можам јас да го представувам Балканот и да бидам, ако бидам еден ден позициониран таму да му помогнам на било кој друг капацитет голем од сите овие простори да биде присутен таму. Ти с кого разговара там? Со главните менеджери, значи со едни од главните менеджери. И как ти приеха? Па, убаво, не би сакал да зборам уште пред да се случи нешто. А нешто за квалитетниот капацитет, Слави Трифонов, не каза ли там, вето го говори? Нямахте ли? Казах, не съм само аз, има един много квалитетен капацитет от България, Слави Трифонов, и за него мога да ви... Разговорот беше много краток, ама јас сум сигурен дека јас ке им кажам нив дека има еден капацитет во Бугарија кој се вика Слави Трифонов. Като се видите пак, не забравяй, моля, че голямо шуму ще направиш. Те ме търсят отдавна, но аз не се обаждам. Добре, радвам се, желая ти искрен успех. Много е важно от Балканите да излизат. Да сега само като че ли от Турция и от Гърция излизат успешни изпълнители на Запад. Имам предвид Таркан или Ана Виси от Гърция. От Македония, от България, от Румъния излезна също успешна група. Тази песен Драгостея Динтей на Павло Хайдучи и на Олзон. Да, Павло Хайдучи. Това са ситни работи, кои са стварно много малко присутни на MTV. Мислам дека ние како Балкан заслужуваме много по-голем простор таму, заради тоа што имаме... Заради тоа што имаме пред се убав фолклор кој не е доволно експлоатиран од никого, а можеме ние самите да го представиме на правилен начин. И сето тоа ќе биде интересно за луѓето што ќе го слушаат. Во Македонија според ли фолк музиката, модерния фолк заедно с поп музиката, защото в България е така? Во Македонија е най-присутна поп-рок. Поп-рок стилот. Присутна, какво означава? Най-много развита. Най-развита, да. И най-актуална. Най-актуална. Най-актуална е поп-рок музиката. Се користат и доста елементи од фолклорната музика, значи не турбофолк, туку елементи од старата изворна фолклорна музика. Од целиот регион, значи, со оглед на тоа што, како што кажав, имаме многу малку експлоатиран фолклор. И мислам дека, односно сум сигурен дека може да биде интересен за цел свет, како што беше во последно време арапскиот ритам и така натаму. Ти си много популярен в Македонија. Радвам се, че си во България в момента, защото в крайна сметка наистина за музиката няма граници. Ние сме музиканти. Добре, в България... Всъщност, учиш в музикалната академия в Скопие специалност оперно пеене. Имаш ли амбиция да правиш оперна кариера? Па, не знам. Да бидам искрен, тоа ми е уште по-голема љубов од поп-рок. Операта? Да. Имам един приятел, който е много голям български певец, казва Сурлин Горанов. Той така съчетава операта заедно с модерното пеене. Не знам дали си чувал за него. Да, съм слушнал, ама не съм можел да... Той къде пя, Евгений, дълго време? В Германия или в Италия? В Германия пя дълго време. В момента даже едновременно съчетава два типа ангажименти, опера и модерно пеене. Нещо во фазон од на Андреа Бочели. Пошто Андреа Бочели беше прво поп пеач,
поп-певец. Поп-певец, да. А после тоа класичен пејач. Значи, одличен споје тој. Може би би направил и јас еден ден нешто такво. Може нешто да испееш нешто кратко, акапелно оперно? Кратко. Може. Добре. Ето, да, да станам. Да, оперно. Уважаеми зрители. Уважаеми зрители, оперните певци заради диафрагмата трябва винаги да пеят прави, за да може да си поеме въздух, за да може да изнесе глас, за да може да го изпее. Той ще ви демонстрира. Ето. Композицијата се вика Una furtiva lagrima. Тие што разбираат од класичната музика, треба да се разбира уште, уште повеќе, треба да се негува класичната музика, ќе ви кажам покасно зошто. Оди вака. Una furtiva lacrima negli occhi suoi spunto. Una furtiva lacrima negli occhi suoi spunto. Quelle festose giovani invidiar sembro. Сега да изпееш една твоя популярна, хубава песен, която всъщност е в другия жанр и с която си известен в Македония. Пред това морам да, да го повалам бендот. Да. Ги заслужува сите позитивни критики со оглед на тоа што дефинитивно е најдобриот бенд од друга држава со кој сум заработувал. Добре. Морам да аплаузирам. Baby.
само да те попитам, по чия покана си тук в България? Много ми е драго това, що съм по първ път овде в България да настъпам на един убав явен настъп. По покана съм на Balkanica Music Television. Да? Утре ќе биде концерта, значи много ми е драго това, що ќе можам по първ път да се представам пред българската публика. Уважаеми зрители, представих ви моят приятел Тошев Ройски, песента под тебе!